Днес е Черешова задушница, ден, в който с молитва почитаме паметта на починалите си близки. В църквите в страната се извършват заупокойни богослужения, а според традицията денят е отреден за прояви на милост и прояви на благотворителност. И така, днес десетки доброволци се събраха в манастира Света Петка Молдавска, край Асеновград, за да помогнат за почистването и възстановяването на светата обител, в която имаше пожар преди години. Черешова задушница се отбелязва в съботата преди големия християнски празник Петдесетница, разказва майка Юлита от манастира Света Петка Молдавска. На тази черешова задушница, наречена е така, защото по това време на годината има череши, се молим за упокой на душите на нашите близки. С отиване на гробищата или раздаване на хората да поменат, да кажат Господи помилуй, това радва душите на нашите покойници, горе на небесата. На Черешова задушница Молдавския манастир посрещна доброволци от Асеновград за поредната им акция по облагородяване на пространството около светата обител. Ще сложиме на пейките нови дъски, ще боядисаме, ще довършим навесчето, което разбира се ще има още много работа, но днес ще сложим така началото. Вкарваме керамидите вътре в двора на манастира, защото хората ги използват да сядат и ги трупат. Малко поукосяваме, да приведем в по-добър вид. Възстановяването на светата обител, която пострада при пожар през 2010 година, все още продължава. За реставрационни дейности през април тази година бяха отпуснати над 1 милион лева от държавата. Всичко е спешно, но най-спешно е храма да се направи. Покрива, камбанарията, всичко, което е свързано с това да няма влага около храма. Предстои изграждане на водопровод и асфалтиране на пътя до манастира, който е паметник на културата от национално значение.